българите, ние българите, ние демократите, ние просветените патриоти се обявяваме категорично против такава политика в 21 век. И второ, да се обърнем отново към нашите държавни органи, към президента, към Народното събрание, към министъра на външните работи, към лидерите на всички политически партии, да излязат и която е пилот на боен вертолет, която изпълнява през лятото на миналата година своя воински дълг, като брани отечеството си от нашествието на руски терористи, на руски специални части. Така наречени русофили не са нищо повече от проводници на неосъветския престъпен путинистки режим и по същество извършват държавна измяна. Те не са само тези, които тук се опитват да маршируват по улиците. Свобода! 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 Да се обърнем към нея с една молба, с едно обращение. Да прекрати доброволно тази стачка, която тя жива няма да излезе, защото Путин няма да я пусне от своите железни обяви. Свобода! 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 Свобода!